Внимавайте, моята пушка много хубаво гърми да е, майко. Зарежда стайпер. Никой не го парна, бе. Не никога не отивате без оръжие да има. Никой не го парна. Специално за всички мои фенови. Никой не ги парна. Дай бъдте различно, бе. Ей! Викайте горския тук, бе. Не мога да се отида. Леко да го бам. Ръжи. Леко да го бам. Не ба. Ще пърде. Леко да ги бам. Кинг-конг, маймуната.